Здравейте YouTube, аз съм Милко977 и сега ще ви покажа вторият ми епизод на оцеляване. Ето, както виждате всички, намерих си място за къщата ми. И сега ще почнем да копаме да я правим в този епизод. И да, ако сега ще ви кажа, направих нов канал. Може да го намерите долу в описанието на старият ми клип, епизод 1. Ще го оставя каналът, линк към канала ми. Моля, абонирайте се за мене, лайквайте, коментирайте, сабскрайбвайте и така, каквото се сетите. И да, всеки ден ще правя видеоклипове, така че ще има поредици, защото са на поредица с много клипове. Сега имам 2 клипа, защото снимам вчера. Днес, както виждате, ще кача нов. И общо взето това е при мене. И сега се върнем на темата Майнкрафт. Сега ще... дупка. И бат яката къщичина. Съжалявам, че използвах малко цензури, но тази къща ще стане много хубава. Да, и намерихме въглища. Затова ще може да си направим торчове. Да изкопваме въглищата. И да, клиповете ще са ми по максимум 10 минути, защото в Бандикам само с толкова мога да в Бандикам. Да направим малко пръчка. Точно 40 точа. И ето, сега ще ви осветя да видите как ще се получи при вратата ми. Преди да влезем в къщата, ето, вижте как го направих. Не, как играта си го беше направила. Ето го, вижте. И аз просто изкопвах. И се възползвах от играта. Ето, сега тук съм си измислил. Еси, това ми стъпва тук баш. Това става много яка къща. За сега. Само че ще трябва да вдигнем с едно нагоре. И да, къщата ми е на един етаж. Не ми трябва повече или в трети епизод ще вдигна къщата ми, не знам. Май ще е в трети епизод, защото сега ще изкопам първи етаж. Ще го направя и ще трябва да спирам клипа. Защото пак ви казвам, малко проблеми с Бандикам. И столите ще са ми точно в тази дупка, където сега отворих. О, нямам вече кирка. Но сега ще отидем да си направим много камък съврах, това е добре. Като после може да се развиваме. Защото в следващият епизод ще копаме за Майнкрафт мина. И ето е кирката и сега ще направим, ще доизредим тук, ще направим печки и други неща и ще трябва да ставам аз. И ето, както виждате, сега съм го изравня тук. И тук изравня долу кол. Това не мога да получи тук. Просто да го изравня. Където мога. И от тук ще почват стълбите ми за етажите на къщата ми.
Ето, тук ще ми е мината. За да се качите нагоре, ще трябва да се качите по тези стълби. И там ще е другият етаж. Ето и тук ще е входът за вторият ми етаж на къщата. И не с две, а с първото. Ето сега да си вкараме workbench вътре, за да ви покажем как се правят нещата пак, въпреки че някои хора не знаят. Workbench, например, го поставяме тук, отваряме, сега ще направим два честа, за да имаме и ето честото се станаха. Честото направихме, ще направим две печки. Още един workbench ще направим. Опа, един не да. Опа, и workbench не е така. Дай да бъде врата за направя. Ако някой не знае врата как се прави, оставате едно открито. Да сложим вратата, тук ще го довършвам. Драги зрители, това беше от мене, аз съм Милко 977 и това беше вторият ми епизод. Довиждане!